ядове бяха много вкусни. На лелече, да, Да, де. да, ама лелече не си ги продава, но си ги гледа себе си. Нищо домати от оранжерия, Нищо за с гастя, обаче да продължа да представя. Ще виж тук какво е. По-надолу към Ямбол. Изчернясва се времето, няма познак. Боже, какво е това време направо? Гледай, единия ден е 35 градуса, изпукваш от жега, на следващия ден се мушкаш в бутушите, валял в някакви високи. Ужас страшно. Виж там колко интересно. Много яко. Страхотия просто. Много голямо движение всичко у нас. Това се свърши едно. Нищо мога да се кажа точно. Прекупвачите ми ги вземали по 20 стотинки, а те ще ми искат 4 лева на килце. Си ги изхвърлят. Това е взеха с 100. Говориш на GPS-а. Ти задава ли? Да.
как важно е да вземе разход. 4,8. Това с полицаи, където с някакви GSM мелодийки си направили радарите. Аз сега нещо не зацепи. Това със всеки радар не може да се случиш. Ами не, колкото разбрах, тя са пипани самите радари. Но най-грубо казано, мелодията е някакви килохерц, то не е мелодия, Да. е звук, който Аз не ги чух. разкарва работата на далаверата. Ама в смисъл нещо има сложно. Преправяне някакви си радари. Колкото разбрах, аз софтуер, но нещо се пипа на самия радар, както знаеш, не всичко е софтуер. И му влияят, нали, също се излучва някакъв сигнал, получава Да, сигнал. да. И те с тия килохерци, херци, такъв ултразвуковото му влияят. То на Android има една програма, където като я пускаш, не прави нали, като вдигаш килохерци, прави ще ти може да си ги направиш. Не, така се пръмчиш. Това значение те с Android Market има наистина хиляди приложения. Всеки, който започва му е дошъл на едно,